История от Република България с Диана Хаджийска. We're flying now to the southwest of the Rodopchen mountain area where the Bulgarian Muslims are living. Отиваме в Якоруда и Сърница. С децата от тези райони вече 6 години работи Фондация Българска памет. Организират им кандидат студентски курсове, семинари и посещения на различни институции. Дори вече 2 пъти ходят в Европейския парламент. Аз съм Джамилия Тупева, град Белица съм. Аз съм Сейфедин Джурин от Якоруда. От вашите връстници колко заминаха да учат в София и колко тях се върнаха за да работят тук? Ами като цяло те се връщат, обаче не работят, защото няма работа. Всички завършват нещо, после няма какво да правят. И как живеят? Еми работят нещо, обаче не по специалността. Сервитьори, бармани, такива неща. Земеделие. Вие искате ли такова бъдеще за себе си? Не бих казала, че това е бъдещето, което искам. Всъщност, ако трябва да бъдем честни, за нас се сещат само по време на изборите или преди изборите. По това време просто докарват някои чалка певици и след това напълно ни забравят. Обещания, лъжи и после... Колко е голяма Сърница? 4000-5000. Малко е населението. Малко е населението. Няма никаква културна дейност, няма театър, няма кино. Общината ни е на 50 км, а областният център ни е на 100 км. Ние сме много отдалечени от света, откъснати сме. Вас това притеснява ли ви? Ами, до една степен ние сме изолирани от света. Фондация Българска памет се финансира от бизнесмена Милен Врабевски. И въпреки, че в началото хората приели дейността им с недоверие, това е вече 6-я випуск, с който работи организацията. Можехте да си изберете всяка кауза. А защо именно тази? Защо децата от смесените райони? Тези деца тук усещат нашата грижа, защото избрали сме ги от такива райони, където държавата сега или не е присъствала, или е присъствала много малко. Смятаме, че българите мюсюлмани са малко подценявани от държавата, до някъде изоставени и ние искаме да внесем някаква нова нотка на разбиране за средата, в която те живеят. Те наистина правят чудеса, когато много малко инвестираме в тях и да дадем сравнително елементарни възможности на пръв поглед. И тези курсове, както и семинарите, на които ги водим, както и посещенията в Европейския парламент и други европейски структури, просто им дават възможност да се ориентират и за новото си място в света. Разкажете ми за Брюксел. Кой води хорото? Аз свирих една родопска китка и госпожа Маргарита Попова заведе хорото. Също така се хвана и госпожа Кристалина Георгиева, всички евродепутати. Като се връщате от тези пътувания до Брюксел, до Варнар, по различен начин ли виждате Якоруда и изобщо живота тук? Ами ние имаме възможност да видим и другата страна на монетата. Например в Брюксел, когато ходихме, там ситуацията е много по-различна от България. Като цяло градът е организиран много добре. Не може да сравнява нито с София, камо ли с Якоруда. Обаче ние тук сме израснали и винаги искаме да се върнем в Якоруда. Вие различни ли сте от децата в София? Всъщност ние сме българи с мюсюлмански произход и ние не трябва да търсим това, което ни различава, а това, което ни обединява. И това е българският език, кирилицата. За какво мечтаете? Какви ще станете, когато пораснете? Ами аз мечтая да уча медицина. Аз мечтая да завърша право, след това да се реализирам успешно като адвокат, но винаги ще се опитвам да допринеса нещо за България и за Якоруда. Аз искам да уча фармация и се надявам тази година да бъда приета в Пловдивският университет. Аз не знам с какво ще се занимавам в бъдеще, но знам със сигурност, че с каквото и да се реализирам, аз ще остана в България. Вярвате ли в това, че вие сте бъдещето на България? Разбира се, че ние сме бъдещето, не точно аз и тя, обаче младото поколение. Ние имаме потенциал, ако хората вярват в нас. Убедени са в това, че можем да успеем, ние ще имаме коража да продължаваме да вървим все напред и нагоре. Моментите,
за които е нужен кураж. Властта не може да помогне на всички, само на някой.